На тези избори над 270 хиляди българи гласуваха за партии, които не влязоха в парламент. Активни, будни граждани, упражнили правото си на глас, но просто техните партии не минаха границата от 4%. На фона на 2 милиона и 200 хиляди гласували, тези 270 хиляди са близо 15%. Какво излиза? 15% от активните граждани не са представени в днешния парламент. В същото време там влязоха партии с подкрепа малко над 4% и близо 90 хиляди гласа. Първата партия се кани да ни управлява с подкрепа само от 500 хиляди гласа. Затова поставя въпроса. Трябва ли да се запази границата от 4%? На кого служи тя и какви цели обслужва? Не е ли тя причината за ниската избирателна активност, защото голяма част от тези 270 хиляди, които подкрепиха партии извън парламента, другия път сигурно няма да отидат, тъй като считат гласа си захвърлен на вятъра. Или пък целта на тези 4% е в парламента непрекъснато да влизат партии, които, чифтосвайки се безразборно, ще продължават да ни управляват. И преди да започнете да ме хейтите, да задам един въпрос. Знаете ли колко е процентната бариера в Германия за влизане в Европарламента? В България тя е 5%. В Германия, уредена правова и законна държава, няма праг. Там партии с 0,5% подкрепа изпратиха свои представители в Европарламента. Трябва ли да се запази прага в България за 4% влизане в Народното събрание? Само питам.